Градски транспорт Добрич поема всички пътнически линии в областния център от 1 юни. На тази дата превозът за всички пътуващи в града ще бъде безплатен. Общинското дружество стана вътрешен оператор преди 2 години с одобрението на местния парламент. До момента линиите на общината се управляваха изцяло от външни дружества. В много малка степен общинското дружество имаше участие. Йордан Йорданов опроверга тиражираната информация, че градският транспорт спира да функционира от 1 юни. Буквално 1 юни нашите усилия са съсредоточени да подготвим абсолютно всичко, за да могат нашите съграждани да са спокойни, че ще пътуват по абсолютно същите линии, по абсолютно същия график и абсолютно нормално, без прекъсване на услугата градски транспорт. За първи път от близо 30 годишно прекъсване, жителите и гостите на Добрич ще се движат по цялата градска транспортна мрежа с единен превозен документ. Хората не би следвало изобщо да ги интересува кой е превозвача, коя линия, къде отива, имат ли нужда от транспортна необходимост, закупуват се съответния превозен документ и имат пълната свобода да пътуват където и както им е удобно. За първи път се въвежда и еднодневна карта за пътуване в рамките на един календарен ден на цена 3 лева. Цената на билета се променя от лев на лев и 20. Редовна карта ще е на стойност 40 лева месечно. Ученици и пенсионери до 70 години ще пътуват с карти по 25 лева месечно, а пенсионери над 70 години срещу 15 лева месечно. За първи път и въвеждаме карта за хора с увреждания. До сега общо взето този ангажимент беше функция на общината, но по сигнали и запитване на различните председатели на сдруженията предложиха да създадем такъв документ, в който всеки един от тях да избира, т.е. да не чака безплатната карта от общината, те да преценяват как и по какъв начин ще пътуват. Хора с увреждания с над 50% по решение на ТЕЛК ще пътуват на цена от 12 лева месечно, като за техен асистент в случай на необходимост картата е в размер на 10 лева. Запазва се безплатното пътуване за ученици от 1 до 6 клас. Безплатният превоз до гробищен парк ще бъде поет от редовни линии с номера 201, 238 и 248 в часовия диапазон от 8 до 11.30 часа. Общинското дружество вече е поело превоза в самия гробищен парк от 1 май. Има маршрут, който е 30 км всяка събота и неделя от 9 до 13 часа. Абсолютно безплатен, с 5 спирки, като началната спирка е до чешмата в гробищен парк. Ще сложим и такова едно разписание, кои алеи обхващат, къде тръгват, какво е разписанието, защото разбрах, че много хора не знаят, че има. Има наистина нуждаещи се хора, които са възрастни, които са по-немощни, има и такива, които си носят тубички с вода, могат спокойно да го ползват, то е на тяхно разположение. Билетите и дневните карти могат да се закупят в превозните средства. Месечни, тримесечни и годишни карти за сега ще се предлагат в депото на дружеството и в пункта на спирка Тракийски. Търси се решение за откриване на пунктове в кварталите Балик, Добротица и Рилци. Към момента се запазват всички 17 линии до въвеждането на новата транспортна схема до година. Те ще бъдат обслужвани с наличните 13 големи автобуса, 10 микробуса и 4 електробуса. На 13 юни се отварят офертите по новата обществена поръчка за 20 10-метрови автобуса.